Какво ли да е следващото видео? Сетих се! Имам вече видеа за Марк и за Джуд, които между другото трябва да гледате. Отивайте да ги гледате веднага. Не че имате избор. От главните трима остана само Аксел, явно видеото ще е за него. Днес ще ви представя историята на Аксел, блейзото на Zuma 11. Преди да започнем с това видео, ще се радвам, ако харесате видеото и се абонирате за канала, така ще ми помогнете да създавам повече видеа подобни на това. Между другото, спирам клипа за малко, за да направя една вметка. Искам да ви благодаря за 100 абоната, това означава много за мен. Радвам се, че клиповете, които правя, ви харесват, така че ще има все повече и повече за в бъдеще. А сега да преминаваме към видеото. Още от дете Аксел е много талантлив футболист, въпреки че майка му загива и след нейната смърт баща му иска той да стане лекар като него. Първоначално Аксел учи в гимназия Къркулт, където е част от техният отбор. Къркулт стигат на финала на турнира Фронтиер срещу Кралската академия и на път към мача сестрата на Аксел става жертва на автомобилна катастрофа и Аксел се тръгва от мача без да каже на никой защо. Къркулт губят и Аксел се мести в гимназия Реймон, а неговите стари съотборници го намразват заради това негово решение. В новата му гимназия Марк Еванс, новият му съученик, му досажда, опитвайки се да го навие да влезе в отбора, но Аксел отказва. На мача с Кралската академия той вижда как те спукват Реймон от бой и когато Уили бяга от терена, Аксел слага неговата тениска и вкарва първия гол за Реймон с неговото огнено торнадо и Кралската се оттеглят, но Аксел отново отказва да бъде част от отбора. В следващия епизод Марк проследява Аксел като един истински столкър и симп до болницата, която баща му работи и вижда сестра му на легло. И Аксел така му разказва за всичките неща станали с сестра му и че заради това той не иска да играе повече футбол, но вижда Нели, тя го разубеждава и Аксел се включва в отбора. В началото с Кевин не се разбират особено, но се оправят, спогаждат се за целта на отбора и по време на турнира Аксел успява да направи много техники заедно с Марк, Кевин, Джак и Нейтън. На областните финали, когато Марк е раздвоен между загубата и победата заради случките с Джуд, Аксел му помага като коцели с топка, но поне Марк се съвзема и печелят мача. Когато Джуд иска да се откаже от футбола, Аксел прави същото, но този път не оцелва и Джуд влиза в отбора. Най-тежкият матч за Аксел е полуфинала на турнира Фронтиер срещу старото му училище гимназия Къркулт. Любимият ми матч от сезон 1 между другото. Там прическите. Реймон отвръщат на удара на тези трима агресори с ужасни прически! Така да братята Мърдок разказват на Аксел, че са много по-добри от него и отбора се справя много по-добре без него. Затова и загубиха. Но Аксел накрая казва истината на предния си треньор и на неговите стари съотборници и братята се сдобряват с него. На финала срещу Зевс Аксел има участие във всички 4 гола, заедно с Джуд, Марк, Ерик и Боби. И така Аксел печели турнира Фронтиер заедно с гимназия Реймон и точно след мача отива да види сестричката си в болницата, за да й каже добрата новина. В началото на сезон 2 Аксел е много разсеян, много некоординиран и като цяло играе зле, защото менте извънземните го заплашват, че ако не напусне Реймон и не играе за тях, те ще наранят сестра му. Но въпреки че той напуска, доста епизоди по-късно той се завръща и обръща финалният матч на Реймон срещу Епсилон с неговото огнено торнадо и новата с техника огнена буря. По-напред в сезона, в мачовете срещу Chaos и Diamond Dust, Аксел вкарва доста голове, доста е полезен и на мача срещу Genesis Фубуки се чувства несигурен и затова най-добрият съотборник какво прави? Цели него стопка. Но накрая Фубуки се съвзема и Фубуки, Аксел и Марк заедно вкарват финалния гол срещу Genesis и побеждават менте извънземните. В сезон 3 Аксел е избран за централен нападател за Inazuma Япония заедно с нов герой на име Торамаро или Остин, както е на английски. В първия матч срещу Австралия той ползва нова техника огнен винт. Доста тъпо звучи в превод, но
Транслейт казва така че ще му се доверя. А в матча срещу Катар, Тораморо се чувства несигурен, но Аксел го разбира и говори с него. Не бе, базикам се, цели и него стопка. Най-трудният матч за Аксел са финалите на азиатския кръг срещу Корея, където баща му казва, че ако Япония не спечели, Аксел ще трябва да напусне отбора, за да учи медицина. Тогава Аксел е притеснен и не играе много добре. Направо да те яд, че и него някой не го оцели стопка за разнообразие, да види как е. Накрая Аксел се съвзема и заедно с Тораморо вкарват победния гол с тяхната нова техника Тигрова буря. И тук идва гадната част след този матч. През цялото останало световно Аксел вкарва голове, но няма почти никакво развитие до края на анимето. Смарк и Тораморо вкарват победоносния гол на световното. След това Аксел седи по мира и за жалост това е всичко от неговия персонаж. За мен Аксел винаги е бил символ на надеждата, символ на спасението и символ на любовта между брат и сестра, символ на таланта, но ако трябва да съм напълно искрен, неговия персонаж ми е малко прехвален. Любим герой на доста хора, добър герой е, просто аз имам някои герои, които ми допадат една идея повече. Пък и също така, неговия персонаж до сезон 2 беше много добре написан и в сезон 3 някак си всичко пропадна след мача с Корея, което е нещо, което определено свързано с неговия герой не ми харесва особено. Така че да, нахейтих Аксел, нахранете ме едно хубаво в коментарите и ще се видим в следващото видео.